зацъфтяха и цветове отместват стари светове. Събуди се с душа отворена и преродена. Свободна аз по новия си път поех и знам, че няма връщане назад. И все към светлината ще вървя, дано и други да я видят. И нека всеки страдащ и унил човек по този светъл път да тръгне. Знам, че в него няма място за хора тъмни. Те са тъй различни. И пак със светлината, защото наистина трябва да се борим по някакъв начин. Не може се с униния. От утрото още. Синигирче в утрин здрач ме пак събуди да видя как слънцето зари в летен ден зори. В небето, отдето слънцето ще дойде, засия, порозовя. И слънцето показа се голямо. Лъчите му се проточиха и в миг и птиците поеха. Тяха те и рисуват с криле лъчи в розово небе. С птичи хор денят те възвестява. Великият спектакъл се откри. Яви се пак денят голям и светъл. И друг не можеше да бъде, защото с радост го посрещнахме в зори и той ни се отблагодари. И почна се денят живот. Съседът ни в тъмното излезе, по работите се тъй неотложни. Стопанката му млада го изпрати, децата им с глъчка заиграха, не бива да пропуснат светлината, а този ден дали ще се повтори? Е, така трябва да посреждам и дитина. Смислите съм много се